Добър вечер, уважаеми зрители. Започва час по България на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. В навечерието сме на 10 март. Една дата, която тепърва се налага в нашия национален календар. Би трябвало да има своето място в европейския и в световния календар, тъй като сами се досещате, надявам се, за какво става дума. Тази дата ознаменува спасението на българските евреи. Едно спасение, което е невъзможно без гражданската солидарност на българското общество и действията на самата българска държава. На най-широк спектър от нашия политически, обществен и какъвто си искате живот. Включително и Българската православна църква, не на последно място, напротив, на едно от първите места. Така че датата 10 ноември все повече ще се утвърждава, независимо от това, че по адрес на България и на нас, българите, на нашия народ, продължават да се отправят нелепи обвинения, така да ни се внушава някаква историческа вина, да се четат нещата по някакъв изключително непочтен, дори бих казал, начин. Всеки има право на мнение, разбира се, но датата 10 март си остава една от големите дати в европейската и световната история. Тази дата се дължи именно на българското общество и на тогавашната българска държава. Така че в навечерието на тази наистина знакова дата, естествено, ще се срещнем с двама души, които вие познавате много добре от други наши предавания. Те представляват Българо-еврейския научен институт, една организация, която е много млада, но която мисля, че доста трайно така вече се оформя като един от факторите в изследването на миналото и на практика и в нашия поглед към бъдещето. И това са архитект Елко Хазан. Добър вечер. Добър вечер. И инженер Георги Мъндев. Добър вечер, господин професор, и на вас и на вашите зрители. Кръстихме, така нарекохме това предаване пътища на спасението, тъй като, нали, този монопол, който някои хора се опитват да търсят, или пък да на времето комунистическата пропаганда твърдеше, че едва ли не другаря Живков е спасил българските евреи, нали, не е коректен. Участието на обществото е много с много по-широк спектър и, разбира се, не на последно място на държавата. Аз няма да забравя на тази конференция, която правихме в Велико Търново, така нашия, как да кажа, неформален лидер, господин Самуил Ардите, чете за какво се вижда от дневника на Богдан Филов. Нали, от други такива документи. Защото, драги зрители, излизат много нови неща, много интересни погледи и най-хубавото е, че падна монопола, нали, на някой да единствено така да си да представя нещата, както той ги вижда. Нали, това е, може би, най-доброто и това е израз на демократизъм и на едно нормално, така национално и едно отношение обективно към историята. Така че още веднъж ви благодаря за това, че правим подобно предаване и то по ваша идея. Сега, нека да кажем няколко думи за 10 март. Архитект Хазан. Ами, 10 март искам да подчертая дебело, защото има опити за ревизия и на това нещо. 10 март е единствената официална дата за отбелязване на това събитие, тъй като е утвърдена с указ на Министерски съвет, мисля, че 2002 година. Да, те в целия свят така са след 2000-та година са почнали тези. И е много удачно избрана, независимо дали всеки може да има мнение, нали, за датата на спасяването. Ние сме говорили във ваши предавания. Да. Някакси така по линия свише, няма нищо случайно, все съпадаме на знакови дати, да говорим като миналия път, когато представяхме книгата от конференцията. Сега тя не е избрана случайно тази дата, защото на предната вечер започва спирането на тая лудост, която е щяла да стане за малко по линия на някои натегачи, нали, пъргавелковци, които са можели да направят белята, нали, да качат част от евреите в България и да почне. И като почне на Германия, процес, да даде резултат. Да, това. Подмолно в случая по-скоро участие на Германия. Да. Но освен това, мога ли да кажа, че нашата организация Българо-еврейски научен институт също има годишни... И то това ми е следващия въпрос. Аз казах млада организация, но вече... Да. Нека да кажем за тази... Да, водете, вие сте водещ. Да, разбира се. Да.
Да кажа ли? Да, как беше създаден БЕНИ, нали, Българо-еврейския научен институт? Ами ние с господин Мундев и други хора отдавна се занимаваме с тая тема на публицистично и историческо ниво. Наши членове, които всички не можем да ги покажем сега на куп, идвали са в ваши и в други предавания на СКАТ, продължават да работят. Искам да кажа, че продължават да работят по темите. Ние не сме сложили точка с тази конференция, която направихме. Участваме и без да проявявам никаква ревност, понеже виждам на екрана, участваме и в прояви на други организации, нали, организирани по тяхна линия. Даже проявихме много голяма твърдост в защитата на тези организации, защото бяха започнати да нападат. Ето тук в момента ще ви покажа, мога после да ви покажа факсимилето, оригинала на факсимилето, което показвам на тази кръгла маса, нали, която може би по-късно ще стане. Да, ще стане дума и за нея. Да. Всъщност, за тези две години вие така осъществихте доста неща, нали, на фонът на това, че също вие не сте грантаджи, както се казва, няма за това с някакви... Да. Много точно, да. Никой не ви финансира, нали. Да. Ако е получавал подкрепа и Бени, и клуба на приятелите, това е, да речем, от фондация Тангра, от господин Валери Симеонов, когато беше вице-премьер, пък и не само тогава. От конкретни патриоти и така то от душа, не, че са ни дали задача или сме кандидатствали за някакви грантове. Нали, както някои правят вредни за България организации. Инженер Мандев? Ако ми позволите, искам да върна малко назад топката и да ви кажа, че все пак, нали, може би вашите зрители ще се запитат защо правиме това дело, както е написана и книгата «Краят увенчава делото». Защо създадахме тази организация, защо работим в името на това дело? Да. Все пак, аз съм инженер, въпреки че историята е моя любима съпруга, бих казал. Да. И съм общественик. Възлюбена, може би. Възлюбена, по-точно, да. И съм общественик, но все пак това, което ни събра с господин Елко Хазан, е любовта към България. Любовта и патриотизма към и показване на величието на тези хора, които на времето преди години успяха да устискат на огромния международен натиск, който беше поставен срещу тях. И то във времето на една световна война, най-кървавата в историята на човечеството. Защитиха името на България. Тази толерантност, която ние говорим сега много модерна в този либералски век, ние говорим за този либерален модел, ние говорим за това, което ние постигнахме като народ. Малко се го знае навънка. Да. Искаме да го рекламираме, да го казваме и да го показваме. Това е огромно дело. Представете ли се под какъв натиск е било цялото правителство? Не е случайно така един този факт. Ние сме били все пак съюзник на Германия, за да устискаме, да можем да опазим тези 50 000 български граждани. Аз винаги съм казвал български граждани от еврейски происход, защото, разбирате ли, аз съм роден в израсъл в Сливен. В Сливен имаше евреи, арменци, турци и цигани, които са били, особено евреите, повярвайте, са били в една общност. Аз съм винаги... от Тудусе, където в крайна сметка там е господин Адити. Когато тази общност, членове на тази общност, която е вътре в една среда обща, наша, българска, е заплашена, нали, все пак сме искали да помогнем. За това са помагали, ще видите в тази книга, има данни за много българи, които са помагали, които са сваляли от влаковите, които са пристигали, които са минавали от Македония, така, които са сваляли деца и са им гледали да помогнат. Това е дело, което ние трябва наистина да уважаваме и се стремим по всякакъв начин да приказваме, да говорим за него. Не с някакъв негативизъм, защото по принцип, когато тръгнем в форумите, в интернет форумите,
когато една организация друга се опитва по някакъв начин да направи някакво разделение в нашето общество и когато, както казахте преди малко, се опитваха да направят Тодор Живков праведник. Да бъде Тодор Живков, да. Беше представен за праведник, че Тодор Живков е спасил евреите. Самия институт Яд Вашем призна други хора за праведници. И то с пълно право. Искаме да покажем, защото тогава върховният суверена е бил цар Борис III. Да, несъмнено. Той го казва самия Айхман, когато Айхман, нали, ние сме го казвали много пъти, но пак да го кажем на зрителите. Не е било възможно това спасяване. Да, Айхман, който е, така да се каже, демиурга на злото, нали, на цялото това нещо, той е казва българският цар. Българският цар ни попречи да изпълним това, което бяхме намислили. Да. Един от тези паметници, но това е вече минала история. Не, да. Ми смятаме, че тая работа малко се намесихме. Ами дай с... значи просто не бива да се изопачават нещата и да се вменяват вини каквито... Да. Забележете, че пише тук евреи жертви. Миналата година правихме в БТА една пресконференция, на която искахме да запознаеме обществеността с тази организация, която се мъчеше да поставя едни плочи, които не знам с какви средства и с какви, по какъв начин, защото всичко, което ставаше, явно е било незаконно. На тези еврейски трудови, защото те така ги описаха в тези писма тяхните, които се ги направиха и така ги написаха на паметните знаци, че еврейски трудови лагери. Нямало е лагерите, бяха след 9 септември. Точно така. А и моя колега професор Милко Палангурски изнесе едни много интересни данни. Аз го писах във вестник Труд, че дажбата на хората в тия лагери е като на българските войници. Точно и тя е по-висока, отколкото на цивилното население, независимо от какъв происход. Професор Милко Палангурски наистина изнесе един страхотен доклад. Той описа и доказа как... С факти от военния архив. Че все пак тези хора, те не са били лагери навсякъде. Аз ще ви покажа, имам много, много, много снимки, много писма. Която е създаден стамбулиски. Еврейски работни групи. Навсякъде се водят еврейски работни групи, които са били част от трудови войски. Няма никъде да пише лагери. Това са били военизирани, ето и с военна имат поща. Имат право на кореспонденция. Те са били 6 месеца в годината. Зимата са били пускани. Тоест, това е един от пътищата за спасяване на нашите еврейски сънародници от еврейски происход. Ето, Димитър Недялков. Само да покажа, Кюстендилския музей ми изпрати доцент Ангел Джонев. Ето, новия пътеводител на къщата музей Димитър Пешев. Сега излишно е на телевизия СКАТ да обяснявам кой е Димитър Пешев. Подпредседател на Народното събрание. След 9 септември, разбира се, Народния съд го съди, го осъжда, слава Богу, не на смърт, но на затвор. Нали? А той е човека, който е, така да се каже, едно от лицата, един от двигателите на спасяването на българските евреи в парламента. И не само той, нали, с голяма група. Исках да ви кажа, също господин Палангурски показа, че в тези работни групи се хранили 3 дни, са имали местно ядене, 4 дни постно, което като калории е било едно към едно с местното ядене. Значи толкова така е било сметнато перфектно. Дажбата на българските войници, сега, които, така, на млад точно, мъж, който върши тежка физическа работа. Точно така. Сега излязаха с някакви приказки, че едва ли не, защо трябва да гледаме калории, кое... Аз мисля да не им обръщаме чак толкова много внимание, когато фактите говорят, би трябвало всички да мълчат. Аз ще помоля пак архитект Хазан. Разбирам и съм напълно съгласен. Ето края увенчава делото. Нали, тази книга, тя вече свободно има навсякъде, може да се намери по книжарниците. Това беше една конференция, която вие на практика подготвихте почти сам. Мога да го кажа като... Как да не е? Става дума, вие бяхте инициатора, двигателя. Разбира се, помагаха ви много хора, включително скромно съм помагал да речем и аз. Нали? Но все пак и нашия исторически факултет, особено доцент доктор Николай Кънев, той тогава беше заместник декан, сега е декан. Други колеги. Да. Ето, края овенчава делото. Сега малко е метафорично заглавието. Дайте да го разясним. Да кажем метафората какво значи. Защото
Защото може би хората не разбират какво искаме да кажем и не знам, тая книга може би не е толкова търговски атрактивна. Ще ви покажа една друга книга от преди сума ти години, след която не излезе, не направиха такава Дайте конференция. Да, камерата. Да. Една до друга ги сложете. Да. Нашата даже е малко по-дебела, въпреки че тя е с повече имахме... доклади. Да. Да. И значи формата сме го спазили, вътре доста работи. Но сега това, което лично аз настоях да бягаме от тая еврейската звезда, нали, цапната на заглавието. Нали, и може би е грешка от моя страна. Не, не е грешката. Защото избрах това изображение за фон, нали, на това. А въпреки който се гледа по-внимателно, ще види един шестоъгълник. Естествено тук, нали, ще го види, да. Загатваме го финно, нали. Второ, за заглавието, нали, това е една латинска пословица, която вътре, като се отвори книгата, да, се види какво. И иска да каже, защото има опити за ревизия, нали, да, за налагане на тезата, че имало холокост в България и че българските евреи са били подложени на ужасни... Даже имаше твърдение, че да, в някакъв смисъл България е по-ужасна от Германия даже. Нали, че... Има такива хора. Да не говорим пък в Скопия, да, Комитровски и тем подобни с техните... Че веднъж завинаги вече се реши въпроса, че в България, което се говори вече навънка, че в България никога не е имал холокост. Което трябва да се признае. И който говори за холокост в България, да бъде наказан по някакъв начин. Който се съмнява да отиде да попита нашите български евреи в Израел, особено старото поколение, те ще ви кажат за какво става дума. Аз няма да забравя преди много години, когато господин Самуил Адите беше за първи път гост в това студио, той настояваше да го пишем благодарен български еврей. Аз му казвам, все пак, нали, това не е... И го писахме там на всичките постове, които заема, но това е, нали, от дълбочината на душата си го казва. Когато говорим за тези трудови дружини, господин Самуил Радите, когато е тук в България, казва, защото, нали, имаше с тези паметни плочи, които ги бяха поставили миналата година една организация, и ние веднага възстанахме срещу тях. Той казва така: аз може да съм, даже и да съм работил, да съм се трудил, да съм умирал с труда си, да съм работил, да не съм оставили без да работя, но съм останал жив. Той има и много хубави спомени самия. Той казва: благодаря на България, че аз останах жив. Той казва и на България, и на конкретни хора. Като се започне от цар Борис III и се стигне до тези хора, които на място са... Това е благодарството. Са показвали така своята човещина. На благородните, да, на истинските благородни хора, които наистина не забравят какво е направила България за тях. Да, точно, да, така. Защото имало е страдание. Нали? Имало... Това никой не го отрича, разбира се. Имало е, трябвало е така на германците да се покаже, че има мерки по еврейския. Има го и този наистина много обитен и абсурден закон. Да. Нали? Но в крайна сметка виждаме, че края овенчава делото. Края е точно, друг. Да, точно така. Тая част, касаща евреите, тя е много кратка. Нали? Тук, снимки... Нека да не говорят без да са го прегледали. Какво става дума, нали? На вашия екран, който се показват. Това е един архив, който намерих от Давид Моисеев от Плевен. Тя мисля, че фамилията още съществуват в Плевен. Евреи, които се събират тук, и ето вижте по какъв начин живеят, работят, веселят се, млади, хубави хора, които част от нашата... Като всички български младежи. Част от нашата нация. И между другото, ще има и няколко снимки като военни на този Давид Моисеев. Като военни, които са служили, те са служили в българската войска. Те в пътът се стомна война на Тутаканското гробище, може да видите колко герои има, полковници. Няколко човека, да, които ние поставихме по-миналата година. Сега ние ще направим една така кратка пауза, ще видите новините на телевизия СКАТ, след което продължаваме нашия изключително интересен и важен разговор с господата архитект Самуил Ардит и инженер Георги Мандев. Продължаваме нашия разговор с господата архитект Елко Казан и инженер Георги Мандев, драги зрители, но преди да преминем към същината отново на нашата тема, българските евреи и пътищата за тяхното спасение,
Искам с няколко думи просто да благодаря на нашите българи от Букурещ, особено на госпожа Даниела Николова, чието две момчета учат в неделното училище към българското посолство. Разбира се, на нашия аташе по културата в българското посолство господин Борислав Бориславов и на самите деца. Разбира се, аз имах среща там и с нашето българско дружество, което е оглавявано от много години от професор Лука Велчов. Също така имам прекрасни впечатления и от нашия свещеник, архимандрит Виктор. Бяха няколко така, буквално за ден и половина, но вълнуващи моменти с нашата българска общност в Букурещ. Така че, когато отбелязваме нашия национален празник 3 март, не бива да забравяме, че той вълнува нашите сънародници и в Букурещ, и в Босилеград, и в Цариброд, и в Скопие, и в Чикаго, и в Майами, Болград, Тараклия, къде ли не, да не изброявам целия свят. Навсякъде, където има българи, аз пък на самия ден качих стъпалата до самия връх Свети Никола, наричан погрешно Шипка. И, знаете, правили сме предаване, че все пак трябва да се върнат имената. Става дума за Шипченския проход и за тържествата. И мога да ви кажа нещо, което не знам защо медиите така не коментираха чак толкова много. Имаше поне 10 000 души. Опашката от автомобили, които бяха паркирали от към Габрово, беше 8 км, лично аз съм я измерил. И то не в момента, когато бяха дошли всички хора, а от Казанлък, от другата страна на Шипченския проход, сигурно е била още по-дълга. Така че мисля, че нашия народ заслужава много по-добра оценка от тая, която обикновено му се дава. И крайно време нашите политици да разберат, че става дума за един буден народ, за едни хора, предимно млади хора. Имаше и хора с велосипеди, имаше и хора с мотоциклети, имаше и такива туристи, които вървят направо през гората, нали, за да стигнат до върха, до заветния хълм, както казва дядо Вазов. Така че този народ е обхванат от един все по-силен просветен патриотизъм. Той няма да се подаде на евтини манипулации и той цени свободата. Тъй като голямото послание на 3 март е именно самата свобода, която в нашето завръщане на картата на Европа и на света преди толкова години, 142 години. Сега продължаваме към друга дата, 10 март, нали, която не случайно така е в фокуса на нашето внимание и това, което така да скрива историческата истина за съдбата на нашите сънародници, българските евреи. Ако да продължим нататък. Да. Ако ми позволите да довърша изречението си, преди близо две години, в Националния исторически музей поставихме една паметна плоча на евреите, които са загинали, говорихме за евреите, които са загинали в Първата световна война. Част от снимките, които показах, имаше войници, които са били в българската войска по някакъв начин. А пък на Тутаканския мемориал, там има и на офицери, на полковници. В Казанлък също има. И в края на краищата трябва да уважаваме тази общност. Тя е дала над 1000 човека, около 1000 човека е дала, които са загинали за освобождението, за България, за свободата и за обединението на България в тези войни. Бих искал да ви прочета тук само за бързо на едно изречение тук на Емануил Поп Димитров, което също описва, по много добър начин описва тая еврейска общност, която е била в България. Той е от Кюстендил, т.е. той е всъщност от западните покрайнини. Той не случайно е така един от активистите така на тема западни покрайнини, но това еманципирано положение е развило. Да, разбира се. Това еманципирано положение е развило от българското еврейство гражданска лоялност. А както показва войните, нему не е липсо и истински патриотически дух. Трогателен е случая с българските евреи, заселени вече в Палестина. При срещата се с българи, те изразяват същински братски чувства. Той до сега е така. А днес на пазара ще видите изпратени отлични палестински портокали. Тяхна култура, специално за България, обвити в хартия, на които стои ликът на Христо Ботев. Това не трябва да се тълкува като реклама, а като истинско благоволение пред един герой, загинал за свободата на своя народ. Защото и съвременното еврейство се нуждае от такива герои. И то ги е имало и ще ги има. Ето, заради това беше нашето събиране и заедно нашата работа с господин Елко Хазан, защото благодарение на този дух на патриотизъм, който носи това чувство на благодарност към нашия народ,
не обединява, не събира. Ние не трябва да говорим, както се опитват някои други хора да говорим за разделение. Ние, България, има нужда от обединение. Имаме нужда от общ национален интерес. Интереса да върви родината напред. А този интерес, това чувство ще го придобиваме само ето така, когато показваме патриотизма в тези хора. Геройски, които са спасили своите съграждани. Само две думи да кажа по повод на Емануил Попдимитров. Голям български поет, един от активистите, художник. Да. Значи той е защитник на българските евреи. Това е категорично и не само той. Нали, в тази книга може да видите много. Има и още много недоскрити случаи, нали, на големи личности. Да речем, професор Лизбет Любенова показва Стилиан Челенгинов какво е правил на тази тема. И не само това. Дарина Колева за един така виден българин от разгледа. Да. Рашков, да. Но когато пък се поставя въпроса за правата и свободите на нашите сънародници в Западните покрайнини, там пък еврейските организации подкрепят в Швейцария Емануил Попдимитров. Тоест, изстрадалите народи просто са призвани да се подкрепят и да... Ние имаме да бъдат солидарни. Нужда, ние да. Имаме тази нужда от това... Тази дружба и това приятелство с Израел, повярвайте ми, в този момент няколко пъти съм говорил на тази тема. Ние се люшкаме между русофили, русофоби, американофили, русофоби. Големите империи, господин професор, вие сте голям историк, знаете, големите империи винаги се гледали интересите. Те не гледат никога интересите на малките държави. А ние имаме нужда от едно такова приятелство с една такава държава Израел в този момент, в този е сублимен момент за България. Ние имаме нужда от приятелство на тези народи и с тези хора, които ние си ги спасили тогава. То, между другото, да, господин Казан ми обърна внимание на нещо, което трябва да го кажем, макар че ще направим, дай Боже, специално предаване за българските арменци. Нали, за арменците изобщо. Да, да. Защото това също е една много изстрадала нация, с всъщност думата геноцид е измислена от Рафаел Лемкин по повод на безпощадното изтребване на арменците. Ние ги поканихме, ако нали, може да се рекламираме нашата среща на във вторник на 10 март. Разбира се, на 10 март. В 12 часа, която ще бъде срещу на улица Московска 33, срещу столичното кметство от северната страна на Тоест да бъдат света. Поканени българските арменци. Да. Ние ги поканихме, специално сме ги поканили, дай Боже да дойдат, защото ето това са събирането на хората на международите. Това е приятелство, това е дружбата, това е развитие. Аз ще помоля господин архитект Хазан да каже за тази манипулация в някакъв подобен дух, както срещу България. Един арменски национален герой, при това българофил и участник в нашата собствена тук история, да бъде представен като антисемит. И корените къде водят някакъв Азербайджан. Нали, нищо против Азербайджан нямам, но много са така, как да кажа, смехотворни такива операции, нали, хибридни в случая. Да. Не, аз не познавам неговата дейност, но ми направи впечатление, че се хвърлят кални топки в това поле. Той е разстрелян от съветските комисари, нали, този антисъветска дейност. Да. Само защото, бил против съветската власт, нали, така да се каже. И един ваш познат арменец, който не съм виждал на живо, но много... Това е господин Каран Араксанян, който направи... Ми се обади много, да. Каран Араксанян направи този прекрасен музей, каквото комплекс, нали, на двора на кирилицата в Плиска. Да. И той издаде една книга, която ще ви представим. Съзнателно не я показвам, защото ще направим... Значи, Наждех е много пръв приятел с Теодор Траянов. Изобщо е един човек, който се вписва в българската освободителна борба, в българската култура, в всичко. Но да продължим нататък с... Значи, Бени не беше ли предшестван от клуба? Все пак да кажем няколко думи за този клуб. Да, аз споменах така мимоходно, да че ние не сме от... Да. Преди всичко ние сме членове и на ръководството не, на клуба. Не, кога беше създаден? Просто нашите зрители да знаят, че... Клуба ли? Да, клуба на приятелите. Клуба беше създаден също, горе-долу се пада годишнина, през... зимата, на края на зимата на 2013 година. Тоест, зимата, която почна 2012 година. И от тогава ние не сме представали да участваме в
по обществена, публицистична линия. Клуба доведе до създаването на Българо-еврейски институт, а следващата стъпка е да има музей към него. Като гледам тук господин Мъндев и други ентусиасти могат да ви осигурят страшно много експонати. Господин Мъндев, той нещо проявява такава излишна скромност. Той винаги е проявявал такава скромност. Но... хвалейки чуждия опит и знания, нали? Но аз, въпреки неговото нежелание, защото искам да го похваля тук, че в негово лице имаме един изключителен колекционер, който има жива сбирка с, от документи, документи, артефакти, свързани с еврейството в 20 век. И така бих казал, че ние може да се превърнем от Българо-еврейски научен институт като институт с музей, като за някой етнографски, археологически, съвсем сериозно, защото тая колекция не е за пренебрегване. Значи ние го казваме така малко, може би, на сега, но то се заслужава да има такъв музей. В Скопия направиха някакви подобни, нали, абсурдни неща, които просто са срам за историческата наука, докато тук, на базата на всичко, което имаме. И Димитър Пешев, значи такъв музей има, като, нали, речем, къщата на Димитър Пешев в Кюстендил. Но трябва да има една национална експозиция, нали, на тая тема. И господин Мъндев трябва да добавя, че ние не го спонсорираме финансово или как да... Той изложбите, които прави, си ги прави... всичко са собствени средства и усилия. Инженер Мъндев, какви са тези малки книжки там, които така тайнствено... Не, аз ще ви го покажа и тях, но все пак всичко, каквото правя, го правя в полза роду. Дай Боже, като и малки колелца, не може всеки по-маничко, ако дадат по едно зъбче, всеки да подаде. Не, това ни доставя пък една душевна хармония, едно чувство на изпълнен дълг. Ще работим. Аз преди време взимах една колекция на един много така забележителен българин. Тя много колекционери, филателисти го познават, Драгомир Загорски, който 61-а година бяга от България. Той също има доста така... 61-а година бяга от България, живее доста години в Виена. След пак това, е националист. Да. Да. След това той пише даже една книга за спасението на българските евреи. Да, имам такава книга в столична библиотека. Живее след това в Америка и след смъртта му неговите наследници разпродадаха колекцията му. Аз успях да взема това, което е събрал за една колекция българи евреи. Значи колекцията е много хубава и той така пише в една записка, която има. Той пише така, която колекция е пътувала в Израел, спечелила сребърен медал, била е в Америка, също е участвала в колекцията. Искам да я представям на хората и я представя по някакво. Тя хубаво да бъде издадена в някакво книжно тяло. Или на... И той пише така, тези хора, тези евреи, които след освобождението на България, от турско робство в края на краища движат този голям икономически подем, който има България. Тогава, знаете, че тогава България изживява един много голям тласък в развитието, като голяма част от този тласък се дължава на българските евреи. Защото те са притежавали в края на краища контактите с западния свят. Те са знаели по няколко чужди език, образовани хора. Все пак, ние много често съм чувал, нямаме Нобел лауреат. Имаме, как да нямаме? Да, Елиас Канет е български еврей, и той винаги е държал на това, че е от Русчук. Хем е живял, нали, твърде млад, малък език. Как го определям и аз във всички материали, които съм писал, нали, по този повод. Пък и той самия никога не е казвал нещо различно от това. Той е роднина на нашия... председател. Господин Самуил Ардите. Добре, тези малки книжки все пак да не ги покажете, защото зрителите са... Това са албуми с снимки. Аз част от тях показахме. Да, видяхме ги. Тази, книжките в ляво? Това са писма от тези еврейски трудови дружини, които са били... Ами ето, това са именно документи и то автентични, писани от ръцете на същите тия хора, които според някои, нали, едва ли не са подложени на Холокост. Нали? Да, ето също така интересни неща, които са били от Плевен. Една кръжок микра. Кръжок микра, изучавайте еврейски език и култура, едни такива значки. Това е Макаби, Плевен. Да. Ето.
Вие искахте да кажете, архитект Хазан, нещо за тази книга, доколкото ами, разбирам. Да, ето да ще, така ще я покажа. Като ми зададете думата да говоря за настоящата дейност на института, казах, май, вече споменах, нали, че продължаваме да работиме. Понеже я показвате книга, моя милост участва в една конференция на добре познатия на зрителите на СКАТ и уважаван общественик и писател и историк господин Стоян Райчевски, да. В която беше посветена на тоталитарните режими. Доклада ви е за устойчивостта на тоталитарните парадигми в историографията. И да. То е самата истина това, че да, има такива парадигми и че да. Много са бетонирани някакси. Да, много интересно, без да имам някакъв план как ще направя изложението си, говорейки, разбивайки тези тоталитарни парадигми, винаги някак си естествено стигаш до ролята на царя, защото те бяха свързани главно с царя, така наречена измислена дума монархофашизъм. Има също един много интересен разказ, жив разказ, защото това знаете, че така на мене ми е любимото да се занимавам с живи свидетелства, нали? Хора, които са... Защото някой път документите не дават точно. Не знам вие дали са съгласите като историк. Не съгласен трябва съм. Трябва да се допълва. В документ също има субективизъм, в крайна сметка. В съда се допуща свидетели, нали, някой път, когато няма доказателства. Нали, тук защо да не допущаме и свидетелства? Нали? Има едно свидетелство има от един еврейски учител, който е преподавал на децата иврит тук, поканен от Израел. И ненадейно спира някаква кола. Ще ви разкажа така за две минути. Съвсем накратко, защото сме към спира някаква кола и от нея излиза един мъж и заговорва с него на български. Той му казва, не владея български, защото аз съм учител. Нали? Дошъл съм от чужбина. И пита го, мъжът го пита какви езици и по избор. Нали? Да. Заговарят на френски. Нали? После почва да му говори някакви... като разбира, че от Израел вашия народ се стреми, нали, аз съм голям привърженик на този стремеж на евреите да възстановят своята родина. И като си заминава, децата му казват, господин учител, ви знаете ли кой беше този човек? Ами вика... Цар Борис III. Да. Ето едно абсолютно свидетелство. Да. Не съм си го измислил. Да. Има го публикувано в израелски вестник. Нали? Благодарение на господин Ардити го имаме. Господин професор, ако ми дадете думата за две секунди, защото гледам, че напредваме във времето. В това предаване не можа да стане думата за една изключително забележителна жена, която нейното име остава малко в забвение. Защото за да го има този ден, 10 март, спасението и спасителите, би трябвало да се спомним името на Лиляна Паница. Ние даже започнахме с нейния портрет, но наистина нека да припомним. Айде да направим предаване специално за те, защото аз съм изготвил един списък от 40-50 души, ще които направим. Не са почетени на ритето. Господин Мъмде да ви покажа, те си почитат едни същи хора. Да. Нали, никой нямаме нищо против. Освен нали? Това, ние знаем за оня случай от Златарица до Велико Търново, там за офицера от Скопия. От... Господин Ардити беше предложил в института Яд Вашем Лиляна Паница да бъде вкарана, вписана в този списък на правениците, което не влезе. И ще стане някой ден. А влезаха ето и такива, които им даваха грамотите. Които спечелиха от разни комунистически режими и това, и които... Да тежи на тяхната съвест. Които, ето, изграждането... Тези хора убиха Лиляна Паница. Ето почет на грамота. Ето тези хора убиха Лиляна Паница. Тези хора, които заслужават възмездие. Ето в изграждането на социализма в нашата страна, все дейно... предаността към партията и родината от еврейската организация. Ето това са режимите. Това е режима. Дълголетието да работиш за напред за осъществяване на великата цел за изграждането на социализма и комунизма в нашата скъпа родина. Да, ясно. Тая риторика ни е до болка позната. Ето от Бенвинисти, Давид Бенвинисти. Да, тъй като сме в самия край...
Няколко думи от вас за заключение, господин архитект. И пак да призовем на 10 март. Да направим няколко анонса, нали? Да. Съзнателно не искахме да говорим за трудовите дружини и трудове станове, защото не знам, пропуснах ли да кажа, че Естер Георгиева, която колектив се занимава с тези въпроси. Тя ще участва в предаването на господин Райчевски. И вероятно ще говорят предимно за това. Нали? Второто, другия анонс за една изложба, в която участва също нашата колежка от конференцията Веселина Антонова. Да, доктор Веселина Антонова от Русе. Да, в Столична библиотека, които са също приятели. И на 10-те нека всички да заповядат на това, което обявихме. 12 часа. Така, благодаря ви сърдечно за това участие. Нека да помним датата 10 март, драги зрители. До нови срещи. Ние благодарим. Благодарим.